Здравейте, ще ви представя моята първа книга, която се казва Космонавтите само минават. Книга, която още не е публикувана. И може би е нормално, че никой не се интересува. Винаги съм искала да разкажа историята на Юрий Алексеевич Гагарин, който беше дошъл в моето училище, за да засади едно борче. Забавен и нестандартен текст, който със сигурност не трябваше да се превръща в роман. Организирала съм тази презентация по първоначалните мисии и тяхното проваляне, тъй като горе-долу така се движеше писането на този не роман. Мисия номер едно – да не написвам роман. Чрез този не роман всъщност се надявах да разкажа за колективната мечта в моята страна, където всички се надяваха да станат космонавти и да избягат в непознати галактики, там където тоталитаризма и прехода още не са ги измислили. Исках да напиша, както Хуан Гойти Соло, един текст без точки и читателя трябваше да е упоен в един дълъг, поетичен и медитативен поток, който прелива по странен и тревожен начин. Мисия номер две – тревожна поетика. Това, нали, трябваше да е разказ, който все пак да говори малко и за мен, нали, така, и за моето семейство, за моето куче Джоки. Това е Мони, който беше моята любима играчка преди Джоки, тъй че той ще го замести за днес, въпреки че е добре да се подчертае, че Джоки не беше играчка, а истинско куче. През юни получавам за мой рожден ден различни подаръци във връзка с завладяването на космоса. Малки роботчета, които могат да вървят сами. Медал, който е купен специално на търг по интернет. Камъче, което специално е донесено от Луната. Един много смешен комикс. Решавам, че е време да съобщя на моето обкръжение, че аз всъщност никога не съм искала да бъда космонавт, надявайки се да получа до година подаръци, които да са по-адаптирани към моите вкусове.